Всички ли религии водят към Бога? Представете си духовния свят като огромна планина с множество пътеки, които се извиват нагоре към върха. Всяка пътека представлява различна религия или духовна традиция. На пръв поглед изглежда логично да предположим, че всички тези пътеки водят към една и съща цел, към Бога. Но дали наистина е така? Днес ще поговорим за уникалността на православното разбиране за спасението и за тази привидно привлекателна идея. Въпросът дали всички религии водят към Бога не е просто философска дискусия в кафенето. Това е въпрос, който засяга самата същност на нашата вяра, нашето разбиране за истината и нашата надежда за вечния живот. За милиони православни християни по света отговорът на този въпрос определя не само как разбират собствената си вяра, но и как се отнасят към хората от други религиозни традиции. Православната вяра предлага балансиран подход към религиозното многообразие, който избягва както крайният религиозен елитаризъм, така и опрощенческият универсализъм. В основата на православното богословие лежи разбирането, че Създателят е оставил своя отпечатък във всяко творение и в дълбините на човешката душа. Всеки човек, сътворен по Божи образ и подобие, притежава вродена чувствителност към божественото присъствие в света. Разбира се, трябва да отбележим, че православието е единствената истинска вяра, съхранила непокътнато апостолското учение и традицията на светите отци. Всички останали религиозни учения се отклоняват от истината в по-голяма или по-малка степен. Това не е въпрос на културни различия или исторически контексти, има обективна духовна истина и тя се намира в православната църква. Диалогът с представители на други вероизповедания е възможен единствено с цел свидетелстване на истината и евентуално тяхното обръщане към православието, а не като търсене на някакъв компромис или взаимно разбирателство на доктринално ниво. Уважението към личността на другия не означава признаване на неговите заблуди за валидни. Православната църква не търси мостове чрез отстъпки от истината, а стои твърдо на основата на Христовото откровение, предадено веднъж за винаги на светиите. Божествените енергии са истинният Бог, но не цялата божествена същност. Чрез тези енергии Бог се приближава към творението и прави възможно богопознанието. Различните религии могат да докоснат тези енергии в различна степен, но пълнотата на енергийното общение с Бога се осъществява единствено в Христос. Тази перспектива ни позволява да признаем присъствието на божествени искри в други религиозни традиции, без да компрометираме уникалността на християнското откровение. Както Слънцето осветява различни прозорци в различна степен, така и божествената светлина може да прониква в различни религии, но пълнотата на тази светлина се намира само единствено в православната вяра. Християнското богословие разкрива дълбочината на божественото откровение чрез централната истина за боговъплъщението. Това не е просто историческо събитие, а космическа реалност, която променя самата природа на отношенията между Бога и човечеството. Когато Христос стана човек, Той не просто ни даде нови морални наставления или духовни техники. Той направи възможно нещо революционно – теозиса или обожението на човешката природа. Според православието, Бог се явява чрез своите нетварни енергии, които правят възможно истинското участие в божествения живот. Теозисът е уникален за православното християнство. Други религии могат да предлагат морално съвършенстване, мистични преживявания или философски прозрения, но само в Христос намираме възможността за действително преобразяване на човешката природа. Това не е въпрос на гордост или изключителност, а на признаване на специфичното откровение, дадено ни чрез боговъплъщението. Спасението в православното разбиране не е просто избавление от наказание или постигане на рая. То е цялостно преобразяване на човека, възстановяване на богоподобието и участие в самия божествен живот. Тази реалност не може да бъде постигната чрез други религиозни практики, защото тя зависи от уникалната природа на Христос като истинен Бог и истинен човек. Уникалността на християнството не се корени в нравствените качества на неговите последователи, а в безпрецедентния начин, по който Бог се е открил в Исус Христос. Боговъплъщението, тази изключителна реалност, в която божественото и човешкото се съединяват в една личност, поставя християнската вяра в категория, която не може да бъде сравнена с никоя друга религия. Именно в това събитие се съдържа пълнотата на божественото откровение. Това не означава, че православието отрича всякаква стойност в другите религиозни традиции. Светите отци говорят за семената на Логоса, разпръснати сред народите, но тези семена намират своето пълно израстване единствено в църковната общност, където действа Светия Дух и се извършват таинствата.
Православната позиция не е изключителна в смисъла на отричане на всякаква стойност от другите религии, но е изключителна в смисъла на твърдението, че пълнотата на Божественото откровение се намира в Христос. Това е въпрос на вярност към получената истина, не на религиозна гордост. Как това богословско разбиране се отразява на ежедневния живот на православните християни? Първо, то не призовава към смирение. Ние не сме спасени заради собствените си заслуги, а заради божествената благодат, действаща в църквата. Второ, то ни насърчава към диалог и уважение към хората от други религии. Признавайки присъствието на божествени искри в техните традиции, можем да се отнасяме с любов и разбиране, без да компрометираме собствената си вяра. Трето, то задълбочава нашата благодарност към Христос. Когато разбираме уникалността на православното откровение, ценим повече таинствата, богослужението и духовния живот на църквата. Православната вяра дава ясен отговор. Не всички религии водят към истинския Бог. Православието е пътят на истината, установен от Христос и съхранен непокътнат в църквата. Това не е въпрос на нюанси, има ясна граница между истината и заблудата, между светлината и тъмнината. Бог наистина иска всички човеци да се спасят и да дойдат в познание на истината, но тази истина има конкретно лице – Исус Христос. Пътят към истинското богообщение може да започне от различни места, но завършва на едно място – в обятията на църквата, където се осъществява пълнотата на Божественото откровение. Това не прави православните християни по-добри от другите хора, но ги прави носители на особена отговорност да споделят получената благодат с любов и смирение, да свидетелстват за истината не с гордост, а с благодарност и да живеят по начин, който показва красотата на православната вяра. В края на краищата въпросът не е дали всички пътища водят към Бога, а дали ние сме готови да вървим по тесния път, който Христос ни е показал – път на любов, смирение и истинско преобразяване в божествената светлина.